това се случи всъщност доста рано в този матч. Така резултатът бе открит, но като цяло грешките не приключиха до тук. Дори и след полувремето, думите на Диан Дончев изглежда в това отношение не дадоха така необходимия резултат. Още веднъж виждате скупчването между трима футболисти. Играч на Поморие ще успее да намери път, да пробие към противниковото наказателно поле и целият този периметър е негов за превземане. Истината е такава, че Поморие не показа най-доброто си лице в атака. Не се заблуждавайте, далеч по-добър би могъл да е тима на Малино Рачев. Друг е въпросът обаче, че Спартак Плевен в някои моменти тотално улесняваше съперника си. Отново погледнете цялото това скупчване. Като цяло, пленени са футболистите на Спартак Плевен от случващото се по отношение на човека с топката и ето как, запленени от игровата ситуация, те не само допускат да се стигне до вторичен изстрел, впоследствие имаме и напълно непокрит състезател на Поморие, който е в наказателното поле. Изобщо проблемите изглеждат доста сериозни, а съвсем логичното, както се случи през първото полувреме, и това е атака, която ще завърши с попадение. А като цяло този гол коства и 3 точки на Спартак Плевен. Ясно, от тук насетне струва ми се не са необходими нашите анализи за Диан Дончев, за да разбере, че проблемите на неговия тим са в защита. Така или иначе и Поморие има своите неприятности. Спартак Плевен също, двата тима поделиха точките, а ние ще сме отново заедно след кратка реклама време. В името на играта. Кръвта ще закипи. В името на играта. Вечното дерби се завръща. В името на играта. Футболната страст на България. Първа професионална лига. По Диема. Диема Спорт HD и Диема Спорт 2 HD. Горещи летни страсти в първа професионална лига. Сблъсък в тежка категория Левски Лудогорец. Обратно в елита ЦСКА трябва да покаже постоянство. Пари Сен-Жермен започва живота без Ибрахимович, но с амбицията за пета поредна титла на Франция. Първото му топ препятствие – визита в Монако. Формула 1 – голямата награда на Белгия. Този месец по Диема Спорт HD и Диема Спорт 2 HD. Една лъжа никога не може да остане сама. Изречеш ли я веднъж, тя повлича след себе си хиляди други малки лъжи, които те притискат до стената. Откраднат живот. Сезон 2. Скоро по нова. Обзор на кръга във втора професионална лига пряко по Диема Спорт продължава. Преди рекламата видяхме, нека го кажем така, неволите на един морски тим в лицето на Поморие. Сега пък ще се насочим отново към друг морски отбор, този път Несебър, който гостуваше на Ботев Гълъбово. Ботев Гълъбово стартираше сезон във второто ниво, като цяло обаче очевиден бе прогреса, който тима успяваше да запише. Забележете, 10-то, 8-то и 6-то място белязаха предходните 3 сезона на тима от Гълъбово. Въпросът бе сега дали отбора може да направи следващата крачка и евентуално да се бори за промоция. На пътя му обаче застана шампиона от В група Несебър, а на мястото на събитието за вас бе Валери Станков. Ботев Гълъбово спечели първата си победа за новия сезон във втора футболна лига, наделявайки над новака Несебър с 1-0 у дома. През първото полувреме гостите бяха по-активни отбор, но не успяха да материализират превъзходството си. Най-чистото положение за Несебър бе в 39-та минута, когато Мартин Здравчев от Ботев изчисти топката от гол линията след удар на Диан Молдованов. В началото на втората част старши треньорът на домакините Дим Чумарков направи 3 промени в състава на Ботев, като влизането в игра на Дончо Атанасов се оказа решаващо. В 63-та минута бившият футболист на Берое бе фаулиран пред наказателното поле. От последвалия пряк свободен удар Стелян Евтимов прати топката под напречната града, но вратарят на Несебър Росен Андонов изби в корнер.
Домакините реализираха победното си попадение в 84-та минута, в основата на което бяха влезете след почивката футболисти. Дончо Атанасов изведе Речеп Халил сам срещу стража на гостите и халфът на Ботев с техничен удар по земя прати топката в мрежата на Несебър. В добавеното време на двубоя гостите останаха с човек по-малко на терена, след като главният съдия Мартин Стоименов показа директен червен картон на Владислав Мирчев. За мен стана един биткаджийски матч. Нашия отбор доминираше през цялото време, както видяхте и вие, но в фаза атака малко бехме плахи и не можахме да отбележим гол. С един удар противника отбеляза гол. Мисля, че не заслужавахме да загубим този матч, но това е футбола, затова е интересна игра. Целите са да се утвърдим в професионалния футбол и да надграждаме. Това не са целите. Наистина е по-сладка, но с оглед на показаното така на терена, без положение, очаква се, че който вкара гол ще победи. Изпострян един матч с повече единоборства, повече така влизане. Нямаше кой знае какъв футбол, но нашия отбор повече желаеше победата и я постигнахме. При нас са много по-скромни нещата. Целите са оставане в групата така или пък ако имаме възможност едно по-предно класиране от миналата година. Миналата година завършихме 6-ти. С оглед на финансовите възможности, които има нашия отбор, не са големи. Така много не е трудно да комплектуваме един безпособен отбор, но още веднъж казвам, разчитаме повече на домакинските мачове. Да се надявам, че така тази година и в гостуването ще покажем едно добро лице. Скромен бе Димчо Марков, наставника на Ботев Гълъбово, по отношение на афишираните амбиции. Ще ви припомня обаче едно нещо. През миналия сезон Поморие, поне до средата на кампанията, до последно заявяваха, че по-скоро целта е оставане в второто ниво, отколкото гонене на промоция. В крайна сметка знаем какво се случи. Поморие завърши на второто място. Кой знае дали горе-долу идентична няма да е съдбата, която да сполети Ботев Гълъбово. Несебър на Николай Русев пък вече с победа и загуба от първите си два двубоя. А ние ще продължим към най-титулувания отбор в групата Локомотив София, който посрещна Оборище. Превъзходен бе първият двубой на Локомотив София. Изумителен бе този обрат срещу Левски Карлово в първия кръг. Опитваше се сега Локомотив да съхрани този свой безпогрешен старт, като цяло и за да дублира това, което септември София успя да направи, а именно 6 точки от първите два матча. Отбор на Ангел Колев посрещна Оборище, който пък можеше да съжалява, че преди седмици изпусна победата срещу Поморие. За вас двубоя коментира Димитър Танев. Локомотив София прие Оборище в търсене на втора поредна победа след завръщането си в професионалния футбол. Железничарите започнаха по-активно срещата, но голмайсторът на тима Димитър Георгиев не успя да отбележи след подаване на Борислав Николов. Гостите от Оборище отвърнаха на предизвикателството, като след добра комбинация в предни позиции, капитанът на отбора Никола Иванов оцели левия страничен стълб на вратата на Локомотив. В 44-та минута обаче тимът от Панагюрище поведе в резултата. Лошо изчистена топка попадна в Тейлър Салибур, който с премерен удар преодоля Емил Петров. Отговорът на столичани не закъсня и в добавеното време на първата част те изравниха. Удар на Богомил Христов бе отразен от вратаря на Оборище Александър Витанов, но капитанът на локомотивци Даниел Пеев не сгреши при добавката. През второто полувреме двата тима продължиха с атаките, а в 57-та минута двубоят започна да напомня на предишната среща на столичани с Левски Карлово. Както и тогава, червено-черните изоставаха с 1-2, а голмайстор за Оборище бе Васил Тачев.
След попадението домакините се устремиха в атака в търсене поне на точка. Но Владислав Мисяк и Димитър Георгиев пропуснаха от изгодни позиции. Все пак централният нападател на железничарите се реваншира 8 минути преди края на срещата, когато отбеляза с глава след центриране на ПФ. Така останаха поделени точките в столичния квартал Надежда. Така или иначе Локомотив София продължаваше малко или много, ако не друго, поне да впечатлява с изявите си. Да, можем да го кажем така, рехава защита, но пък от друга страна изключително резултатно нападение. Трябва да кажем адмирации за това, което направи Оборище Панагюрище. В първия кръг успя да спре Поморие, дори трябваше да съжалява, че не взе пълния комплект от точки, а дали пък ново такова чувство няма да се настани в щаба на тима от Панагюрище. Така или иначе изключително зрелищен бе този двубой. Логично обаче ще насочим вниманието си по-скоро върху това, което прави Локомотив Пловдив. Много добре знаете за някои от прекрасните нови попълнения в състава на железничарите от лятото. Не случайно решихме да ви покажем две от тях, а именно машинистите на Локомотив, хората, които дърпат струните, които дърпат конците. Даниел Пеев, познат на нашата публика, и Димитър Георгиев. Естествено, излишно е да казваме за Дани Пеев каквото и да било. Завърна се той през лятото, а тогава бе привлечен и Димитър Георгиев, юноша на Литекс и на Септември София, и на едва 24 години. Виждате, 2 двубоя за Даниел Пеев, 1 попадение и цели 3 асистенции. В същото време Димитър Георгиев, основният консуматор на головите подавания на Даниел Пеев, 4 попадения, да, 0 асистенция за него, но все пак играта на един нападател винаги се измервала най-вече в попаденията и струва ми се в този момент Димитър Георгиев прави ясната заявка за това, че би могъл дори да бъде този топ нападател в цялата тази дивизия, този футболист, който да изведе Локомотив обратно към елита, към това място, на което този клуб принадлежи. Нека го кажем така, като цяло може би с тези резултати, с тази игра, Локомотив наистина е на път да се върне към мястото си в първото ниво. Ние пък ще се насочим към играта на двамата състезатели, именно на Дани Пеев и съответно на Димитър Георгиев, за да видите малко по-детайлно как двамата успяват да са толкова ефикасни. Излишно е да говорим за опита на Дани Георгиев. Виждате къде са позиционирани и двамата. Това е основният акцент при тази атака. Като цяло, истината е такава, че Димитър Георгиев е един футболист с невероятен усет в наказателното поле. Дани Пеев пък е футболист, който по невероятен начин се раздава на терена. Ето го центрирането в наказателното поле, начина по който двамата успяват малко или много да разсеят вниманието в отбраната на Оборище Панагюрище. Центрирането е повече от превъзходно, това трябва също да отчетем. Истината е такава, че в тази конкретна ситуация много близо бе състава до това да успее да поведе в резултата. Георгиев бе човек, който нанесе финалния завършващ удар. Оказа се неточен, само за да успее в последствие да се разпише все пак в този двубой. Ние ще се насочим и към още една ситуация от тази среща, за да видите това, което като цяло двамата правят толкова успешно. Изключителна акция, още веднъж идентични елементи с подаването на дясно към фланга, начинът по който опитва по един футболист да привлече след себе си Димитър Георгиев. От друга страна Дани Пеев, също човек с открит офанзивен афинитет, човек, който се вклинява в наказателното поле. Да, тук късмета ще успее да попадне на страната на Локомотив. Неразбирателство в наказателното поле на Оборище. Дани Пеев, който до последно предугаждаше сякаш какво ще се случи и остана на тази позиция, малко или много, за да в крайна сметка да покаже и своя хищнически инстинкт в наказателното поле, а по този начин Локомотив да успее да прати топката във вратата на своя съперник. И ще ви върна към един материал на колегата Диан Станчев относно това, че Локомотив София наистина принадлежи към елита, принадлежи към първото ниво. Струва ми се, с такива мачове, с такова зрелище, изобщо с такъв футбол, Локомотив наистина има своето място сред най-добрите. Ще видим обаче дали силите на тима ще успеят да стигнат, за да успее той да се озове там в края на кампанията. Ние пък ще се насочим към прекрасното Велико Търново, където Етър трябваше да се изправи срещу състава на Левски Карлово. Последните кръгове на миналогодишната кампания в северо-западната В група Етър успя да си осигури промоцията към втора професионална лига, както вече се казва, второто ниво на българския футбол.
Истината е такава, че Етър влезе във второто ни ниво с амбиции, евентуално дори да преследва незабавната промоция към елита. Друг е въпросът, че рано през сезона вече ще видим треньорска рокада. Ферарио Спасов напусна тима недоволен от определени неща там, така или иначе все още не е напълно ясно какви са причините на опитния специалист да напусне. Факт е обаче, че без треньор Етър имаше доста проблеми, които да решава, а сега в града пристигна пък Левски Карлово. Изобщо два тима, които преследваха дебютните си победи за сезона. Все още без треньор и с доста проблеми на главата си, Етър търсеше първия си успех през новия сезон. Сега във Велико Търново пристигна Левски Карлово. Болярите бяха тези, които успяха да открият резултата в 38-та минута. Иван Скерлев засече отблизо центриране от фаул след изключително неразбирателство в отбраната на съперника. Футболистите от Карлово очевидно обаче не бяха дошли просто за да се разходят из Велико Търново. Отговорът им дойде само 5 минути по-късно. След двойно подаване Георги Стефанов се озва очи в очи с вратаря на виолетовите Кирил Акалски. С едно докосване централният нападател преодоля бившия страж на Левски София и прати топката в опразнената врата. А през второто полувреме тима от Велико Търново все пак стигна до победата. Това се случи благодарение на резервата Джихад Кемил. Той се възползва от неразбирателство в отбраната на Левски Карлово и така Етър Велико Търново стигна до първата си победа за сезона. Като цяло стяхме по-добре от техния отбор на терена. През цялото време доминирахме, създавахме доста положение, но за жалост не можахме да бележим гол да затворим матча. Една наша грешка допуснахме изравняване и това малко така ни притесни, малко създаде напрежение в нашите редици в началото на второто полувреме. Но пак ви казвам, бяхме по-добри отбори и за съжаление победихме. Доволен съм в оценките, доволен съм много от представянето, не съм доволен от резултата, това е ясно. Но винаги е важно как печелиш и как губиш. За мен по-важно беше днес да видя отбора, че израства, че духа го има. А и мисля, че през второто полувреме, в началото особено, показахме и не лоши футболни умения. Така че нашия отбор тепърва се развива и аз вярвам, че в скоро време ще дойдат и резултати. Разбира се, това, че нямаме точки, оказва влияние в съблекалането, но начина, по който работим, мисля, че скоро ще доведе до положителни резултати. Първата победа за Етъра през новия сезон вече е факт, но отново ще го кажем, продължава търсенето на нов наставник, който да поеме юздите в тима. А и всъщност трябва да споменем едно име тук. Емил Велев, бившия наставник на Монтана, човек, който изведе монтанци до финала за Купата на България, загубен от ЦСК. Спряга се неговото име като евентуален наследник на поста. Предстои да разберем дали наистина той толкова бързо ще се нагърби с новата задача и ще опита да върне в елита обратно Етър. Що се отнася пък до Левски Карлово, 2 двубоя, 2 загуби. Е малко или много, нека не прибързваме, но сякаш започва да се очертава етикета на тим, който ще се бори за оцеляване в състава на гостите в този двубой. Ние ще се върнем обаче към темата за Етър, за да видите всъщност колко главоломно може да бъде изкачването на даден тим в иерархията. Да, може би не е толкова впечатляващо, но ще ви върна към сезон 2012-13. Етър изпада от елита. Етър като цяло бе изпълнен тогава с много нови футболисти, с до известна степен, нека го кажем дори и така, много неизвестни футболисти. Изобщо отбор, който като цяло бе орисано малко или много да загуби своето място в дивизията на майсторите. Впоследствие изпадането чак до В група, а и за 3 сезона вече завръщането на Етър обратно в професионалния футбол. И нека го кажем така, евентуалната възможност за Етър бързо да направи крачката дори към елита на България. Така или иначе обаче за нас, след като отметнахме вече 7 двубоя, остана един единствен сблъсък. Ботев Враца се изправи срещу Банско. Нека
криеха врачани своите амбиции за попадане в елитите до година. Факт обаче, че като цяло единодушни бяха около мнението, че няма поставен срок от гледна точка на ръководството, кога Ботев Враца трябва да се окаже сред най-добрите. Банско пък за поредна година започваше живота във второто ниво на българския футбол. Така или иначе, ако в предходните години бяхме свикнали курортният град малко или много да бъде място, в което тима да се бори и да афишира своите амбиции за попадане в топ нивото на българския футбол, сега малко по-скромно в Банско гледаха на тази задача. Трябва да кажем, бе назначен и нов треньор, Петко Медведски, заявено бе като цел 8-то място. Аз самия Медведски изградил името си преди това в детско-юношеската школа на Левски. Като цяло имаше доста неща, които трябва да оправи и всъщност може би нека го кажем така, има доста неща, които трябва да оправи. А на първо място може би са проблемите на Банско, що се отнася до гостуванията. Ще видите една таблица, връщайки ви 12 месеца назад във времето. Предходните 15 двубоя на Банско в В група, що се отнася до гостуванията, едва 4 победи, 2 равенства, 9 загуби, една доста неприятна голова разлика. Трябва да го кажем така, в серия от 6 поредни поражения извън дома Банско се впусна в този двубой. Последната победа пък пред чужда публика бе през далечния вече декември. Въпросът бе, можеше ли Петко Медведски да разбие тази прокоба. Бойко Величков, начало на Ботев Враца във втория си престой, също търсеше втората си дебютна победа на начало на тима. На мястото на събитието пък бе Диан Станчев. След разочарованието в първия кръг и загубата от Несебър, Ботев Враца още търсеше първата си победа във втора професионална лига. Макар да се ползваше с етикета на новак в дивизията, клуба от Северозапада бе спряган за един от фаворитите за промоция. Сега във Враца пристигна Банско, който в първия кръг се добра до нулево равенство срещу друг от лидерите на шампионата – Етър. Петко Медведски обаче още преследваше първата си победа начало на тима в официален матч. И така, двама треньори с различни крайни цели, но идентична амбиция – да стигнат до дебютните си победи начело на своите състави. И сега се открива добра възможност пред Ботев Враца. Резултат е открит 1-0. 1-0 за Ботев Враца. Павел Петков е голмайстор в тази ситуация. Бърза той да отиде при своя треньор Бойко Величков и да го поздрави. И точно виж как се стигна от това попадение. Страхотен пас на Пейчев от дълбочина. Топката стигна до Петков. Запази хладнокръвие. И резултатът е открит. Павел Петков, бивш футболист на Банско. 2 престоя има там. През 2010-2011 и след това през 2013-2014. Дуспа за Ботев Враца ли е това? Да. Дуспа за Ботев Враца и жълт картон. Ситуацията, която доведе пък до дуспата. Центриране от страна на Михайлов. Имаше ли побутване там от страна на Хаджи Николов срещу Тото Чавърски? Венцислав Иванов или Абди Абдиков. Иванов. Гол. 2-0. Много спокойно изпълнение от страна на капитанът на зелените. Зайденов. Тоджаров. Загуби от Цветков. Цветков и Павел Петков комбинираха. Малко дълго дойде това подаване за Петков, който влезе и остро в краката на Зайденов. Това е червен картон за Павел Петков. Втори жълт и червен картон за Павел Петков. Банско, ако успее да вкара един гол преди почивката, би могъл да се надява на точка или 3 след нея, но това са много важни моменти точно сега, тези последни 5-6 минути на първото полувреме.
време. Много важно от психологическа гледна точка. Сега обаче Ботев може да реши всичко. Денис Цолев, да, 3-0. 3-0 за Ботев Враца с човек по-малко. Домакините стига до трето попадение. Ботев изглежда много добре. Изглеждаше добре и срещу Несебър, въпреки загубата преди седмица. Сега пред своя публика още по-убедителни. Хаджи Николов. Това бе опасно. Това бе много опасно. Греда. И след това аут. Ето как Банско само няколко минути след подновяването на играта достига и до своята първа по-сериозна опасност пред вратата на Яначков. Тоджаров. Хаджи Николов. Центрира Хаджи Николов. Нанесен удар от страна на Георги Фикин и отново Ивайло Яначков на висота. Виктор Василев влязъл преди малко в игра. Самочувствие действа Василев. Успява да намери Калян Цветков, който комбинира с свой съотборник. Не успях да видя кой е точно човекът, който нанесе този удар. Ивайло Цветанов. Ивайло Цветанов, 4-0 за Ботев Враца. Ивайло Цветанов, който се появи в игра в 70-та минута на място на Денис Цолев. Знаменува своята поява на терена с падение, но какво да кажем само за действията на Виктор Василев. Още един млад талант, още едно момче, чието бъдеще изглежда много бляскаво. Ето ви последният съдийски сигнал от страна на Тихомир Алексов. Ботев Враца с много хубава, много убедителна победа с 4-0 срещу Банско. Не се спазиха доста от указанията. Най-вече аз като гледам, отстъпихме в борбата за първа топка и някакси те беха качели по-нахъсани и с това спечелих. Много хубави неща видяхме от вашия отбор срещу Етър в първия кръг. Нищо обаче от онова сега тук да отдадем тази голяма разлика само на това, че играете далеч от Банско, или вие виждате и нещо друго? Не, за мен значи той един път човек като покаже, че може, това значи може. Лошото е непостоянството. Това е един от най-важните елементи, примерно, да бъдат постоянни непрекъснато. И като се покаже една, що годе добра игра, да може да се надгражда на нея и да върват нагоре, а не да има само приливи и отливи. Един мач се играе, един мач безобразни и след това пак се дигаме. И това се говори вече и за менталитета на отбора. И така. Аз смятам, че резултатът е твърде убедителен за качеството на играта, която предложихме. Смея да твърда, че и в самата подготовка, а и познавайки индивидуалните способности на футболиста, ние можем много повече в игрови план. Определено в този аспект въобще не съм доволен. Тази победа не ме заблуждава, защото е, да, изразителна, но аз лично очаквах да играем много по-спокойно. Аз видях, че този отбор на Ботев Враца може трайно да владее топ.